Здравейте! Днес ще готвим сладки с смокини и сирене бри. Започваме с рязането на смокините, като ги режем на еднаква дебели кръгчета. Брито трябва да е нарязано също на еднаква дебели парчета. Корите за баница режем през средата, навиваме ги тип ветрило в тавичката, а когато сме готови, ги мажем обилно с масло. Подреждането на десерта е доста лесно, става на шахматен принцип, като редуваме смокини и бри. Важното е да се усеща както плод, така и сирене във всяка една хапка. Заливката е от сладкарска сметана, 3 големи яйца, една голяма лъжица мед, както и мащерка и кората на един лимон. Разбъркваме и поливаме десерта, като гледаме да е равномерно и да има навсякъде. Когато го полеем, го печем на 200 градуса в предварително загрята фурна за около 45-50 минути. Аранжирането оставям на вас, подробната рецепта е долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!